co było to się... Jeśli... Jeśli ma kogo było to się... Nie znam. Das ist Steve. Steve Brocken. Da, Steve. Da. Yes. Da. Steve pokaże ci wyścigi. Wyścigi, mój Teresa. Wyścigi. Здрасте, богаташ. Искам да те питам нещо. Какво ще ми питате? Едно нещо искам да питам. Казвайте. Искам да взема тази къща. Не може. Защо да не може? Аз съм Стив. Стив Брокен. Какво? Стив Брокен? Аз съм големия ученик. Аз не се сеща, че сте големия ми ученик. Ама как не се сещате Брокен, Стив? Абе не се сещам. Да. Ето пире. Да, се сещам. О, добре дошли, Стив Брокен. Ще покажа къщата си. Как е къщата ви? И добре ми е къщата, как да ви го обяснявам? Виж моето дядо. Дядо ви. То дядо ви ли е? Да, то дядо ви е. То дядо ви. О, студо. Кой е то? Мацо, кой е то? То се Стив Брокен, учителят ми. Съжалявам, татко. Няма нищо. О, Стив Брокен! Коста, момчето ми, искаш ли да се за момичето ми? О, не. Аз съм учител на нея. Аз бях. Jingle bell, jingle. Добре, чао.